И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Стени и днес ще играем на Майнкрафт. Малко ще играем Майнкрафт. Значи, днес ще покажа динозавра и ще ви кажа едно нещо за една игра. Така. Общо взето това е сървъра. Сега ще ви покажа всички ларпове. Warp Event. Така, тук е Warp Event. Дават ви кирки, мисля, че. И пускат ви и вие купаете там диаманти и всички други неща. И май ви пускат някакви айтами. Другия Warp е Minigames. Warp Minigames представлява на Warp, с който се играе игри, да. Това е Temple Run, това е Ball Split, това е Paintball, това е Team Fortress 2, Hunger Games, Split и TNT Run, и такова ще не се вентура. Ще се направи. Warp. Така, тук са клипове. Странно. Не са. Все така, и това представлява нещо такова. Warp, дупка. Това е дупката, трябва да блямпа. Така падате надолу и почва да се биете, няма как да се качите. Ако имате почника за скок, мисля, че има, но не съм много сигурен. Така, това е толкова дупка, огромна е, на доста места. Warp Sell е шопа. За сега има камък, тук вие може да продавате. Може да продавате камък, стъкло, глина, glowstone, седиш камък, злато и емералд, по-точно смарагд, да. И последния Warp за сега е Warp Ще зададат още Warp, ама просто сервера е малко, но е нов и 2 седмици, мисля. Или вече от месец, не знам. Тук може да купувате камък, пръст, не за купувате. Това може да спрете големи гъби, камък, дърво, глина, пясък, злато, други руди, такива неща, храни. И май това общо взето. Още съм приключил. Не е много, само да кажа, че не е много голяма шопа. Ще ви покажа един от домовете си. Един мой приятел му го подариха и просто нямаме 20 хома и той се сетна в нашата обща къща и аз си го сетнах там и той има телепорт, но сега просто не е в сервера. XCake се казва. Мисля, че ще има в описанието IP на сервера, акаунта на един приятел, акаунта на друг приятел, на XPX. Това ще не снима днеска. Да. Другата игра, която значи имаше и друга информация, дето да обещах, че ще ви кажа. Другата информация е, че ще снимаме нова игра, която се казва The Wolf Among Us. Доста е... имам
играта. Играл съм само първи епизод. Тогава, когато играх, не бяха излезли другите сезони по-скоро. И да, другите епизоди там, да се каже. Само първия. И да, само да ви кажа, че знам само първия. И там някакви магически неща, някакви такива неща. Това е някаква печала. Добре. Еми ето. Мисля да е хора. Новия хлеб. Ако ви е харесал клипчето, цъкнете бутона лайк. Ако искате се абонирате за мене, ще има в описанието линкове и ще се видим скоро. Чао!